Gol! Java Interpel, Interpel moja raga. Ćao. Interpel! Ovo je poklon. A ovo je novo zdrava pokolara. Ovo je Deni Хиената, a ovo je Стоянчо Стойков, tako zvani inspektor sanitar. Oni se te počinje štuke sa časom. Иначе Боя е най-успешният бизнесмен за негови години в кариерата. Това е подбучето, на него му е газда Щери Онаков. Соки Сия Цинцурова, добър трактор има. Добър ли си? Крейзи пръв побежи на Саво го побежи. Как си е виж? А Бой е началника, драги началника, знаете ли го? Иначе беше командир по началника на броя. Бой е дедо, он има славенство по дедъчачо, да му тръгне от раки, все мога от раки. А Бой е командант Батио, най-ще е на сърната листа, он е столучките ще се дружил, он опасен играч. Яво ли то влепениго, видя колко е мърда. Со мой игра си Йошимицу, да. Аз доста снимава. Стоянче, ама го издишава и Чензаро. Ама и бай му върна. Здраво. Аз казвам, ао ти е честитам. Става на новата женска. Панаме ще те гледа. Ако баба нека ми. Фаните си, ако ще трябва, не да си изпущите по папа. Много лоша работа. Пане, кажи нещо, защо си това го правиш? Сървените се пръският от сървените се. Траеш. Буе! Много майка геретките, бетка. Пай за да правиш беля, да не обърнеш масата, да се дигнем и ячо. Дека си бе, разбираш. Он нещо много изморен. Думай нещо. Много изморен. Какво нещо там, Мирна? Кажи нещо, Даниел, кажи нещо. Даниел, он не трябва да каже камерата. Кажи Мирна Вона? Телефона на Дрем и на телефона. Брекбута, кажи. Трайна дума е дума да завърши. Яваме, онай, какво се вика, че мисио са израснатите от 2 метра. Снимаме, дай повод. Ало, да, здраво, как сте? Добро утро, да. Как сте, Шадра? Беги сте мола, ма бе правилното Даниел. Имате поздрав от Даниел. Поздрав. И она,